Почистването на омаслен паркет е основен метод за почистване съгласно ENORM D2210. За да намерите правилния процес на почистване на дървени подове, е необходимо да определите конкретния вид дървен под. Това е запечатан многослоен паркет, а тук имаме омаслен многослоен паркет. Това е важно, тъй като тези два етажа са различно чувствителни към вода и влага. Що се отнася до запечатания паркет, можем да разпознаем тази подова настилка заради нейния гланц. Този показва равномерен гланц, или ако прекарате пръст по зърната, ще разпознаете равномерна, хомогенна, гладка повърхност. Масленият дървен под, от друга страна, има по-матов вид. И когато направите същия тест, ще усетите или чуете структурата на дървото, зърното, което ви показва, че това е маслен или восъчен под. Ако идентифицирането е трудно на място, тогава е възможно с помощта на ножче внимателно да се надръска повърхността, и ако при това се получи много фин бял прах, тогава това е запечатан паркет. След като определите вида на паркета, можете да намерите подходящите процедури за почистване в нашето ръководство Reinigungstechnik. Запечатаният паркет понася много малко влага, така че по време на почистването за поддръжка го избърсвайте само с влажна кърпа. Добре смазаният паркет понася повече влага или мокрота. Този пот може да се избърше с мокра кърпа наведнъж. Когато става въпрос за основно почистване, също има разлика. След почистване с разтворител, запечатаният паркет трябва да се полира, докато омасленият паркет трябва да се обработи с подходящо масло. При всички операции по почистване трябва да се спазват общи предпазни мерки и мерки за защита, в зависимост от средата, и ако има деликатни повърхности, може да се нуждаете от покриващ и залепващ маскиращ материал, постелка за улавяне на мръсотията, знак опасност от подхлъзване и необходимите лични предпазни средства като ръкавици, очила и предпазни обувки. Преди започване на всяка дейност по почистване, повърхностите, които ще се обработват, и съседните повърхности трябва да се проверят за предишни повреди и да се оценят потенциалните повреди. Всички отклонения трябва да се документират и да се докладват на клиента или на ръководителя. За основното почистване на маслени паркети ще ви е необходим основен почистващ препарат на основата на разтворител и подходящо масло за последваща грижа. При работа с разтворители трябва да се полагат специални грижи. Трябва да има достатъчна вентилация. Младежи под 18 години, бременни жени и кърмачки не трябва да работят с разтворители. И пиене, хранене и пушене в работната зона не са разрешени. За това почистване са необходими следните машини и оборудване: магнитен прахосмокач, по желание също влажен моп или прахосмокачка, водопочистваща машина, диск за почистване и червени подложки, устойчива на химикали бутилка с пулверизатор, уред за почистване на ръбове и ъгли и червени подложки за ръце, както и 2 кърпи за почистване. Първата стъпка е да отстраните всички груби замърсявания. След това почистващият разтворител се впръсква на малки участъци с подходяща бутилка на пода и мръсотията се обработва с червения тампон и подовия почистващ препарат. В процеса на работа в червената подложка се събират насипни замърсявания. Ако тампона се насити с мръсотия, можете да го обърнете и така да използвате един тампон за почистване на цялата повърхност. Почистващият разтворител отстранява маслото от пода, така че той трябва да бъде обработен отново с масло за защита. За последваща грижа на пода се поставя кърпа за почистване с червена подложка върху нея и маслото се излива в отвора на подложката. Просто сганете ъглите на подложката и маслото ще бъде равномерно нанесено с почистващата машина за подове. Обработеният под трябва да се остави да изсъхне за около 10-15 минути и след това с чиста кърпа за почистване да се полира излишното масло. Накрая подът трябва да се остави да изсъхне в продължение на 12-24 часа без да се ходи по него.